ušiel od druhá strana. Škoda to. Škoda otvorená. Aj sa otvorené tyčky. Те мотори как гърмят. Ей, дача. Дача Сандеро. Ей, такава ли ще? Ама не, тая кола. Това е лека автомобил. Това е лека автомобил, но поне е... офроч. Сега ти ми е хубаво гледат, отдигат багажници, гледаш, речеш, ала тая дача, колко кила картофи ще повери, тя направо ще припаднат. Да изяви за картофи. Да. Дачата ние сложиха тук някъде близо. Разбира на Пловдив. Превишавате ограничението на скоростта. Ама едно, да, взема едно дърво, видиш, че тогава е едно ограничение, да свърчиш. Голямо производство е. И от ляво дясно всеки големи. Та резини. И пожава да се строи. Жо. Реман. Toyota. Корова. Не, не, фирмата. Давай, давай. Toyota Пловдив. Тук е сега. Тук е той унуша и някаква е така стъклиния. Един е такъв аквариум. Някакъв. Аре, а той слънце да се дигне малко да му е да... Ама аз пак мога да бъде. Чакай да не. Десет километра до там. Представя си какво обикаляни ще е. От тук. Ни го направиха и тук някъде, виж. И Мазда мина, да, и Пижота мина. Можеш и наистина да го направят, ето тук не е, няма. Добре, тук е знаменца. Е взето от някой друга. Не ще направят поредната глупост. Mm. Да.
паласт, виж как е пластмаса. А всички ти са такива чуруци, бе, човек. Всичкото и моята е такава, и айдас от нас, и айдас от тази страна. Само москичани. Москича танкер, направо. Да, обаче закъсали край. Мамо, тук някой изключи на някаква скорост, ама какво стана? Много бързо. Айде, или те самолетите тук, изтребителите гърмят толкова. Чакам въздушната струя, ама тя... на тяга няма. Сега почва борбата с тези светофари, всеки кръстовища, става един голям панаир. Всеки гледа. Побъркаш някъде тая модата да се станеш на луд. Да. Ние тук идваме се разхожим. Да, да. Като идваме за сега. Градско и слънце, тъй като и слънце не са ли изкривила? Малко по-натъй да иди, бе. Калавян е кмет на север. Район север. А този Калавян е? На Брачепка имаш. Нали се познавате с него? На първа Брачепка имаш. Може да се не познавате, знам ли ва? Знам ли се, как бе? Мой да са, имате, мой да са, нямате семейните истории, знаеш ти много са. На гост сме ходили, къде трябва да влязат, че от тук тия кръстовище не се вижда, то тук е... Вика, само вика да има нещо, ми се обаждаш. Да, и там някъде трябва да се запилея. Аре, ако стана тук, ако си това, да не сме в Нью Йорк, бе. Браче, да, тук е полицай. Вече ми полицай, тук беше шеф на полицията. Полду. Газ. Давай. Ти БМВ трябва да изпуши сега тук. Как той издува? Мисълта ми е, че не са го вкарали тази дача, е там коловръснато. Yeah.